15-годишната Едже от Велики Преслав страда от тежко гръбначно заболяване, сколиоза, което довежда до притискане на вътрешните органи, до степен, която представлява опасност за живота на момичето. След множество прегледи по болници у нас, единственият шанс за Едже е операция в турска болница. Казаха ни, ще говориш, Едже самичка, ще спасим. 70% има за ходене, нали, шанс. Ще направя всичко да възможно, каза. Нали, да ходи. Ако крайния случай не ходи, с инвалидна количка ще ходи до банята. Самичка, всичко се разви нормално. Проблемите на 15-годишната Едже започват в 7-ят месец след раждането. След като майка й напуска дома и ми изоставя дъщеря си, сега в семейната къща, която също е в лошо състояние и има нужда от ремонт, грижи за момичето полагат единствено баща й Ерол и баба й Афизе. Може би ще ни помогнат, така мисля. Може би има такива добри хора, които са патили като мен. На тях много... Много им се моля, ако можат да ми помогнат на това малко слънче се, за да може да се оправи. Операцията в турска болница е без алтернатива за 15-годишната Едже, но ще струва 132 000 евро. Сума не посилна за семейството й, което има надежда, че средствата ще се съберат чрез стартиралата дарителска кампания.